Сега почна, ага. То. Ева навътре. Така виж колко готин на осмицата прави, лака. Да, бе. Абе, чак мен отспа този снег. BMW 520. Виж какво прави маза. М5 се побърква. Супер, супер. Един път така и после изправи, бе. След малко аз ще хом, ще искаш. Ския, Уникално, уникално. Браво, бе! Браво на момчето. Шматко, дай. Дай. Осмицата, защо не направи? Чек, сега ще се качвам да му обясним. Аре, ходи. О, да кое е в газа, да кое е. Той скача при него, бе. Жоро дрифта. Хе-хе. Що? Лили. Ходи скача при него и му обясни, бе. Ходи, бе. Ти му каза ме чека. Че, то да ни сгаси. Добре, бе, си, шордава. Абе, това е луд, бе. Как се при него бърква? Това беше една М5 от Радове. Кажете нещо за какво става. Другото дния, че пробва S-класа. Хайде. 65 AMG. Отида бензина.